тази част започваме с разговор за M&A сделките. Делойт публикува третото издание на проучването си за сливания и придобивания в банковия сектор в Централна и Източна Европа. Анализът обхваща финансовите резултати на банките в региона през 2019 година и по-голямата част от 2020. Отражението на пандемията върху сектора ще може да се види най-ясно от пълните финансови данни за 2020, но няма съмнение, че COVID-19 ще има болезнен отпечатък върху банковите резултати, посочват от консултантската компания. Какви са изводите от проучването и как се развива пазарът на сливания и придобивания в банковата индустрия, ще научим от Александър Захариев, директор финансово консултиране в Deloitte България. Здравейте! Чуваме ли се, Александър? Здравейте. Здравейте! Много се радвам да участвам отново в Bloomberg TV. Благодаря, че приехте нашата покана. Да започнем с това. С какво се различаваше 2020 година спрямо предходните няколко години, в които банковия сектор се развиваше добре и имаше положителна перспектива? Основната разлика е в че фокуса на 2020 година с оглед това, което се случи през основно от март месец нататъка, беше една преоценка на стратегиите на банките на местно и на регионално ниво най-вече, как да процедират от тук нататък. Хубавото и голямата разлика спрямо финансовата криза 2008-2009 година в банковия сектор е, че той завари банките в отлична кондиция. Нивото на... Първо те бяха изпитали един ръст от последните 5 години, който беше доста позитивен, увеличи техните активи, увеличи се и тяхната норма на печалба, капитал адекватно също беше стигнала рекордни нива, средно от 20% за региона Централна и Източна Европа, както и необслужените кредити бяха да сравнително рекордно ниско ниво в целия регион. Всичко това показваше отлична форма на банковия сектор да поеме един външен шок. Допълнителният стимул беше в огромната ликвидност, която седеше в банките, т.е. този основен фактор, който доведе до доста голямо сътресение на банковия сектор 2008-2009, липсата на ликвидност, тук не присъстваше точно обратното. Ликвидността беше рекордна. А как по-конкретно се отрази пандемията от COVID-19 върху финансовите резултати на банките в нашия регион и по-конкретно на тези в България? Аз мисля, че финансовите резултати на банките по-скоро ще изпитат някаква форма на сътресение през 2021 текущата година. 2020 година имаше, както казах, една преоценка, но тъй като в почти всички страни, да не кажа всички, в региона беше даден този банков мораториум. Голяма част от ефектите, които ще последват от COVID-пандемията, ще бъдат видими чак 2021. Въпреки всичко, немалка част от банките почнаха да действат по техния кредитен портфел, да се опитват да преоценят риска и да... И съответно това доведе до някаква форма на увеличаване на средното ниво на провизиите. Но от друга страна, кредитирането запази своето темпо, особено в последните няколко месеца на годината. Дори жилищния пазар на жилищно кредитиране продължи да се увеличава. Така че шока върху пазара на банкови продукти не беше голям, въпреки големите опасения на банките през второто тримесечие. Разбира се, трябва да видим какво ще е средносрочния ефект върху този пазар. В годините преди пандемията, делът на необслужваните кредити в банковата система постепенно намаляваше. Средният общ коефициент на необслужваните кредити за региона на Централна и Източна Европа е 7,2% през 2019, което е с 0,75% пункта по-ниско от това през 2018 година. Наблюдава ли се увеличение на този показател от миналата година насам и има ли риск от значителен ръст на необслужваните кредити в системата? Определено 2020 има такава тенденция, която обърна 5-годишна тенденция на намаляването на обслужените кредити.
Виждаме го в както корпоративния сегмент, така и в ритейл, в индивидуалното кредитиране. При все това банките предоставиха на повечето си от клиенти различни опции това нещо да бъде управлявано. Така че за сега все още това е нещо, което е под контрол. И пак повтарям, ликвидността на банките не е застрашена. По-скоро ще има нужда от допълнителни капиталови стимули за адекватността на банките през тази година, но пак не виждам голяма опасност в сътресение на специално българския банков пазар, но и като цяло на централноевропейския. А как самите банки могат да се подготвят за евентуално влошаване на качеството на активите? Вие споменахте в началото на разговора, че е преминато към преоценка на стратегиите. В каква посока? Ами най-общо има три вида клиенти в банките. Едните са такива, които свързани с пандемията биха се справили сами. Те имат дълбоки джобове, достъп до голями ресурси финансови, така че ликвидността за тях не е проблем и са в сектори, които са сравнително защитни, неподлежащи на директен шок от пандемията. Има една втора група клиенти, които ще имат нужда от помощ от банките и вече ползват такава помощ от банките, но се планира да оцелее, т.е. да им трябва едно мостово финансиране за 12 до 24 месеца, през които да преодолеят първоначалния шок от сътресение на техния клиентски портфел и след него да успеят да се стабилизират и да продължат да съществуват. И има една трета група от клиенти, които банките много да репознават, които и преди не са били добри перформери, но сега дори и с допълнителна ликвидност най-вероятно няма да оцелят. В този сегмент влизат и сектори, които са директно застрашени от тази пандемия. Това е туризма, това е транспорта, и това са сектори, които директно загубиха голяма част от пазара си за 2020 година и 2021 също е година за сътресение. Това ще е критерий кой може да оцеле и кой не. Съответно и банките са представени пред избора, кои от тези клиенти да подкрепят дългосрочно и кои не, с оглед да намалят бъдещите си загуби. Как се развива пазара на сливания и придобивания в банковия сектор в Централна и Източна Европа и по-конкретно в България в последните две години? Какво се промени през миналата година за него? Аз споменах, че от 2015 до 2020 пазара на банковия пазар в Централна и Източна Европа беше в тренд на повишаване на всички показатели, свързани с индустрията, и това позволи на банките да бъдат по-агресивни както на пазар на кредитиране, така и в дългосрочната цел консолидация на тези пазари. България е една от сравнително добре консолидирани пазари, но тази тенденция ще продължи в бъдеще. Вие сами разбирате, когато банките страдат от излишна ликвидност, имат отлична капиталова адекватност и търсят допълнителна печалба, че те нямат много опции, освен консолидацията. Това често е подкрепено и от регулаторите на съответните пазари, включително и от БНБ. Така че консолидационният тренд продължи през включително и миналата година. В България последната сделка, която стана, е придобиването на Пиреус банк от Пощенска банка. И това е второто придобиване на Пощенска банка през последните няколко години. За последните 5 години общо 6 сделки има в България, като се откоряват следните тенденции. Има 3 банкови групи, които търсят придобиване и търсят консолидация на пазара, за да извлекат синергии и да станат по-печеливши и да заемат по-добър пазарен дял. Това са KBC през ОББ, това е Пощенска банка, които придобиха Пиреус наскоро, и това е ОТП, които сляха бизнеса си с бизнеса на Societe Generale. От друга страна имаме един гигант, който 25 години беше банка номер 1 в България по
общи активи Unicredit, които най-общо стоят на едно място. Те не правят никакви действия в тази посока, не се интересуват от консолидация, не са и толкова агресивни на пазара, колкото да речем ОББ, Пощенска банка и ДСК. Така че дългосрочно те ще продължават да губят най-вероятно позиции. И вече има една трета група банки, които, нека ни речем по-малките банки, водени от Raiffeisen и от, Първа инвестиционна банка, които не търсят консолидация вече, които гледат да запазят техната норма на печалба и които са специализирани в някои определени сегменти на банковия пазар. Консолидацията ще продължи. Както казах за стратегията на банките, регионалните групи последните няколко години се отличават от това каква стратегия са взели да растат в региона или да намаляват присъствието си. От това, което виждаме, най-активните на M&A пазара в региона са банки като Erste, като OTP, които KBC, които придобиват на пазара. OTP са направили 8 сделки за последните 5 години, KBC 3, Erste и Eurobank, две транзакции за последните 5 години. Това са активните банки, които купуват. Интересен участник е и Apollo Global Management. Това е един от най-големите американски фондове с интерес към Financial Institutions, които са придобили две банки. Те също са и активен участник на пазара на покупка на необслужени кредити. От другата страна, на момента на стратегията са Societe General, данските банки, Raiffeisen и гръцките банки. Societe General през последните 5 години са продали 6 от техните субсидири в региона. Данския банк 4 и 5 е в движение. Raiffeisen 5 и гръцките банки, по повечето от тях излезнаха от всички пазари на Балканите. Единствените, които са по-активни, са Eurobank с присъствието си в България. Вие споменахте, че очаквате допълнителна консолидация в сектора в България, макар и с малко по-бавни темпове спрямо предходните години. Имате ли прогнози за конкретни транзакции, които ще се случат през тази или следващата година? Тази година по-скоро не. Това сътресение в момента, което се изпитва заради пренастройване на управлението на риска в банките, по-скоро няма да позволи подготовката и взимането на решение за конкретна транзакция. Но тази година може да се формира такава настройка и евентуално следващата година да се стартират нови сделки. Междувременно по-активните играчи, като KBC, като Пощенска банка на българския пазар и не само на българския пазар, търсят и алтернативна форма на доходност и на присъствие. Видяхме това с наскорошната сделка на придобиване на бизнеса на NN България от страна на KBC, което добавя огромни синергии между банката и пенсионното дружество. Такава допълнителна норма доходност търсят и другите активни пазарни участници, като ОТП и Пощенска банка в България. Такива сделки наскоро помогнахме да се случат и в Централна Европа. Така че това нещо ще продължи. Консолидация не само на банково ниво, но и на допълнителни финансови услуги, където има много силен крос-сел, дават допълнителна пенетрация в пазара и се изпитват и се реализират огромни синергии. А как очаквате да се промени банковия пазар в нашия регион с навлизането на нови играчи, като финтех компанията Revolut, която отскоро работи и като банка в България? Ами това допълнително поставя под стрес банковия бизнес като цяло. Банките трябва да реагират. За съжаление, те са твърде мутни като организации. Самият процес дори на digital banking в банките се случва твърде бавно, според мен. Те трябваше да са доста по-напред от това. Естествено, играчи като Revolut са много по-гъвкави и много по-бързи в това нещо. Това, което виждам като тенденция в банките, е всички те да усилят фокуса си върху digital banking, предлагане на дигитални банкови услуги, където обаче те ще загубят част от основния си доход от такси и комисионни. Но
ключовото за тях е да запазят пазарно присъствие. Така че в дългосрочен период това, което ще афектира банките е опасността от такива конкуренти, нека да ги наречеме неортодоксални. И това ще доведе до дългосрочна загуба на печалба и на return on equity на банките в региона. Ние виждаме в най-напредените пазари в Централна и Източна Европа, това са Полша, Словения и Естония, говоря като проникване на банковата услуга спрямо размера на GDP per capita. Ние виждаме, че там доходността е най-ниска в сравнение с целия регион. Тоест това е тенденцията, които и други пазари ще върват. И това до не малка степен се дължи на тази алтернативна форма на конкуренция. Много ви благодаря за този разговор, Александър. Беше удоволствие. И аз ви благодаря. Винаги с удоволствие за Bloomberg. Това беше Александър Захариев, директор финансово консултиране в Deloitte България, с коментар за финансовите резултати и сделките по сливания и придобивания в банковия сектор в Централна и Източна Европа.